Законодателният пакет предвижда създаването на нов фонд за управление на средства, получени от приватизацията на държавна собственост, увеличение на редица косвени налози, от чието събиране правителството се надява да получи допълнително 1 милиард и 800 милиона евро. С задна дата от януари тази година се увеличават данъците върху недвижимите имоти и хазарта, а също и върху взаимните фондове и компаниите за управление на ценни книжа, ако годишните им постъпления са над 33 милиона евро. Мерките не са приятни, защото хората в тази страна вече платиха много, но може би за пръв път има толкова голяма възможност тези черти да се окажат последните. От 1 юни данък добавена стойност се вдига от 23 на 24%, отпадат преференциалните ставки по същия данък за островите, увеличават се и налозите за автомобилите. Поскъпване ще има и при телекомуникационните услуги, както и при акциза на тютюневите изделия и алкохола. Приемането на реформите преди срещата на Еврогрупата на 24 май е необходимо условие за довършване на оценката на международните кредитори, което ще позволи отблокирането на следващия транш от спасителния заем. Той е необходим на Гърция за погасяването на заеми и лихви по кредити с падеж през юли.